Млада девойко, що си ми рано ранила за прясна вода на извор? Рано съм, ако ранила. За прясна вода студена. По-рано да си ушета. Тейко ми, стара стария, бърза на нива да иде. Но ти не си за той родена. Най-си родена дарена бяла канъма да бъдеш. Все по чертаци да ходиш. Як кай да е бяла българ? Кай да е настабло да иде? Дето ще четеш на други и други на тебе да четат. Добре съм, маго. Аз тука, при стари баща и майка, мен не държи ми шепнят. Ще дойдеш, бяла българко, ще дойдеш на една станова. Ще дойдеш, друго не бива. Няма там аго по вази, няма там стените квизи. Зиме с здравчицо прасли, лети с сива лиляка. Няма там бяло киче, ни теменушка дъхава, между къдрави шубрачки, поля чернока аглика, на всяко рамо по еднище, златни зухари с пръвнище, ни ален пожространище. В моята мала градинка доста име нещо има, всякакви ружи шарени, шарени, жълтоалени. Те светя няма ги във вашите градини. Там всичко расте на сила и дето расте, там вене. Но своя воля ти нямаш. Моята е воля на тебе, господар. Аз съм на тебе. Аз ще ти бъда стопанин. На живот ми си господар, но на волята не ми си. Без воля стопан ставаш ти, на мъртво сърце студено. Смая се везир с Гергана, вярност, любов и почет. Пусна момата свободна и надари я богато. После за помен поръча изворът чешма да стане. Диогери чешма градили, в село се дума разчуло, че са Гергана градили.